проведем замерване с помощта на този шумомер или децибалометър. Ще проверим колко редуцира звука. Това е украински супресор на фирмата Steel, изготвен от титани. Това помага супресора да не се износва толкова и същевременно не е необходимо да се чисти. Той е 16,7 децибела. Той 18,2. Средна стойност на замерването 117 децибела. Това е за относително компактен супресор. Голямото предимство, както казахме на титаниевите и стоманените супресори, е, че те могат да издържат голям темп на стрелбата и се препоръчват при полуавтоматични оръжия, както в случая тази 223. От проведените тестове с Pegasus XL установихме, че отката на оръжието се редуцира значително и позволява бърз темп на стрелбата.